И здравейте, приятели! Днес снимам пак на Баживши, тук с този път с моя братовчет Мариан. Ехо! Как сте, бе? И днес може да покопаем надолу, само да легнем да спим, бате, ела да спим. Бе, не мога да легна. На леглото, бе! Бате, на леглото натисни, леглото. Ето. И сега да излизаме да вземем дърва. Чакай, бате, ние имаме в чест. Дърво да ти направя такова. Чакай, аз си взема. Не бе, аз ще взема. Ето виж, много имам. Малко си взема за мини. Взимам пръчки. И чакай, имаме ли камък? Да, ще направя. Аз съм взел. Така ще направя каменна кирка. И знаете, ако чувате други звуци, просто тук гледаме телевизор. Бате, ела бе. Чакай, аз си изкопа дърво. Само да ти да... Чакай. Ето ти го там, бе. Бате. Къде? Там. Ето, атка. Извинявай, аз натисках това квадратчето. И ай, бате, да копаем. Там долу. Чакай, малко си направя. Влизай. На дървени кирки. Влизай. Бате, Чупи. влизай. Не можеш да влезеш ли, бе? Да. Значи сега. Изчакай за малко. Да затворим. Това е. Влизай в мината и копай. Ей, къде са правят тия инструменти, бе? Чакай, бе. Пръчки. Чакай малко. Такива обикновени стикове. Значи. Виж как ровиш. Така. Ето ровиш. И от това ще си направиш. И после е така. Ага, ето. И бате, виж, после е тук зад теб има една мина надолу и влизай да копаеш. Аз тук ще направя да не Ей, сега само си взема малко. Да си направя. О, намерих кол. Кол, чакай малко. Кола ли да те чака или аз? Ти, ако искаш ми ще чакаш. Хей! Взех си малко лапъчки. Ще ги сложа в чест. Дали го взима? Па. Ай! Взима. Другия кол по-късно ще го трошна. И да. Така. Ще отида от другата страна. Не де, бе. Къде отиваш, бе? Тука. Не, бе, тук е ла, бе. Тук долу. И копай. Не там, надолу. Надолу. Малко трябва да сме отдолу, за да може... Той бате тук, що си я свали тая игра и започна да играе. Му е леко трудно. Да. Поне на компютъра имам. Нямаш. Баживши е само за телефон. Не на компютъра имам. И копай още надолу. Аз копая надолу. То направи. Кол ли? Не. Ей, чакай, че се обърках с кол. Ако намерим сега айрън. Не знам. Че як. Отивам за горе. Да си взема малко дърва. И си направя факел. Добре. След малко ще се върна. И както знаете, забравих да ви кажа, аз съм Христо Аланджийски. Извинявайте много. Я да взема и аз нещо си направя. Или ще отида навънка да взимам дърва или животни да Аз почнах да взимам дърва вече. Да копаеш.
Някой е застрелил. Добре, че не Аз ще взех убия тия крал. листа. Или нещо. Бате, нали знаеш къде ни е къщата? Да. Ой, там, не, това е пясъка, на мен ми се строи честняк. Взема малко и цветя. И за какво са? Чакай, това е на мен, аз го държа. Какво? О, извиняй, че ти взех дървото. Чакай. Ето, бате. Не знам. Ето цветя. Любими мои. Вземи си дървото, бе. О, Значи. Ти отивай към ти стой близко към къщата. Аз ще търся животни или нещо. Ай, намерих крал. Знам как съм. Ай! Бъгна ми се. Бък! Не натискам нищо. Ето, сега ми се оправя. Ела, ма! Свиньо. О, крава е това, бе. О, коза. И свиня. Селена Гомес! Селена Гомес си умря. Видях кокошка. Азис. Ела бе тук кокошка. Азис, какво ме гледаш така? Yes. Умря, чика, умря. Бате, тук намерих един Азис. Азис? Бая, бая Азис. Аз взимам малко пясък. Не, бе, ние имаме. Така, убихме Азис, Веско Маринов И кокошката... И кокошката Веска Маринка. Няма така, бе. Измислени имена. Чакай, че за малко се загуба. Тя как ти е такова на къщата? Но яко, нали? Да, бе. И стълбите не си лицат. Да. Аз съм на някакво дърво при къщата. Тя къща побутна с меча. На здравка, Делянко. Какво ще да правя? Ако че си не може да се детайли. Ей, къде ми е пилето? Много... Много кълбосон, бе. Сега малко ще печа. Аз ще се почивам. Тъпо. О! Как се озова тук, бе? Не знам. Не, бе, аз влязох. Чекай си на... Тия въглища... Чакай си. Какво е мудряш, бе? Извинявай. Бе. Не, извинявай, исках да натисна върху... Добре, извинявай. И още малко се самоубием. О, ей! Ти не вършиш, бе! Извинявай. Чакай, да те вдигна. И как да те вдигна? Ти си имаш такова. Ай, изкачвай си. Извинявай. Извинявай, бате. Абе не с бязък, бе, штурчо. Шматко. Слагай кабелстоун. Чули? Аз ще сложа един. Слагай кабелстоун. И къде? Еби. Не у мен. Имам. Имаш, Чекай си да ме писаш. Това па се бъгна в пясък. Какво ме буташ, бе? Ей. Абе, какво падаш, бе? Ами не знам. Ай, Чекай го сложа в чест. слагай всичко в честа. Аз ще се оставя кирката. Значи... О, вънка е тъмно, бе. Мисля още малко да го правя този клип.
И не знам. Ако ви хареса, не знам. О, я колко си имам. Охо, аз съм богат. Аз съм богат. О, ма време за лягане ли? О, бат! Да. Спокойно. Нанина, нека доща, лала. Аз си съм добре. А, лягай бе! Моцарела. И спим. Бате. Чакай да видя какво ще... Да, виж, както натиснеш е така за назад. Както натиснеш за назад и можеш да се гледаш така. И чакай аз така си направя. Хей! И аз нищо така. Не. Ама, Ай, какво е? знаеш Аз ли? ще излеза малко. Аз сега как ще ги такова в празните места? Какви празни места, бе? Какво си натиснал, бе? О, дървата ми. Така, сега не знам, нещо правих на бате на телефона. Винаги да си пада празна. Чакай само мина. Окей. Чакай да мина, да. Да, го излиза. Ой, извинявай, бе, че исках да се отворя вратата. Чакай, ще пусна до дървото. Къде бе? Ти ще ми се вижда. Какви тия цветя тук, бе? Какви цветя ти? О, дай си ми ги. Дай си Е ми ги. така отстрани да изглежда по... Дай си ми ги, бе. Не са ликави, бе. Дай си ми ги. Леко може, ама не дай чак толкова. Ай, Махни ги тия цветя, бе, бате. Или е така на стълбите ги остави. чакай. Е така на стълбите да е по-яко. Аз си правя боя. Аз ще направя една боя. Добре. Пас. Кой ма прободи с ножа? Сама... Да не мога влеза без една пусте врата. Какво го траскаш, бе? Такова е една пръст. Айде, куш. Пръста да си маха работата от моя интервал. И мисля толкова да е за този клип, хора. Извинявай. Няма нищо. Айде да заключи. Тук може вече да приключваме. Другия път пак ще снимам. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, лайквайте, каквото ще правете. Но да знаете... Извинявай пак. Живи и здрави да сте. Айде, Чао. goodbye.